Мили гости, мили деца, днес е ден, в който ще подаряваме много усмивки, ще пеем, ще танцуваме, ще се веселим. Минаха много хубави и светли за нас празници, Баба Марта, 8 март, денят на мама. Но сега предстои и още един много хубав празник, да посрещнем всички заедно пролетта. Топлото слънце весело грее и гали с лъчите си всички пролетни навън цветя и цъфнали дървета, на които ще се закачим мартеничките за много здраве. Нека да си го пожелаем, наистина да сме много здрави. А днес, понеже е празник, вашите прекрасни дечица ще ви поздравят, ще с песни и с римушки, както и с танци за отминалите празници, както и за предстоящия посрещането на пролетта. Гледайте и знайте, че са вложили много търпение и знание и много са се старали, за да научат всичко това, за да ви зарадват. Деца, искате ли да ми кажете, кой празник идва скоро при нас? Какво ни връзвате на ръчичките? Мартенички! И коя баба идва при нас? Баба Марта! Ето сега, мили гости, ще ви поздравиме с песничката Мартенички! С което ни известява, че зимата се заминава и идва пролета. Заповядай, Преслав, да кажеш твоята римушка. Ето така и силно, със силно пътъще. Ами да, деца, къде беше цъфнало нашето кукиченце? Вие помните ли? В нашата градинка. Искате ли да изпеем онази хубавата песничка за нашата градинка? С силните гласчета, на гостите. Айде силно, защото цветята нищо не чуват. По-силничко пей. Ами така е, деца. Цъфтят кукиченцата и много други цветя. А на кого ние ще ги подаряваме? Първото кукиченце на кого ще подари, мили деца? Точно така. Песничка знаем ли? Ще я изпеем, нали? Добре. Майче, добра, за обичай голяма и
сега, знаете ли, едни такива мънички, синички, така малко срамежливи. Какви бяха те? Синелката теменушка ли бяха? Да, и при нас също има една синелка теменушка. Ния, ела да отправиш твоето поздравче към гостите, да кажеш римушката за теменушката. Към гостите. Аз съм теменушка. Тя се притесни, теменушката, нали е срамежлива. На децата силна, мила дружка. Мен, дечица, откъснете и на мама поднесете. Ето поклон. Така е, скъпи гости, те малко се притесняват вашите деца и като са и цветя. А сега, ето тук имаме една хубава песничка за синелката теменушка и ще дойде една госпожица Аля тук пред гостите. Точно така, така са срамежливите теменушки. Пролета,